audacious, ingenious, progressive, with a focus on human inspiration and interaction. Infiniti показа в Париж концептуалния Fastback Q80. Според европейското ръководство на компанията, това е предвестник на сериен модел, който ще се появи на пазара след 3 до 5 години, запазвайки на 90% облика на концепцията. Дължината от 5 метра и 6 см и широчината от 2 метра и 1 см подсказва, че това ще бъде сериозен конкурент в премиум сегмента, където с променлив превес се борят A8 на Audi, 7 серия на BMW и S-клас на Mercedes. В салона на Q80 оборудването е изработено от кожа, алкантара и метал. Водачът може по всяко време да включи вградения автопилот, който с помощта на камери, лазери и сензори може самостоятелно да управлява автомобила. Когато управляването се извършва от водача ръчно, чрез дисплея автопилотът може да дава препоръки и съвети за по-добро управление. Задвижването на Infiniti Q80 става от хибриден агрегат, съставен от 3-литров V6 и електромотор с обща мощност 543 конски сили и общ максимален въртящ момент от 750 Нм. Скоростната кутия е 9-степенна автоматична. Задвижването става с предимство на задния мост, но при нужда въртящ момент се отправя и към предния мост.